Ой, да се цежа пак. О, къде ти е екрана, бе? А? Къде ти е екрана? Щита. Изтърва го в крайна сметка, тъй ли? Не. Правихме апдейт. Една батерия му слага голяма вътре. И като го затварях, трудно се затворя. От GSM, Ти си го не може да пукнал. държи повече без сток, нали, без да го зареждам. Ясно. И натиснах го така, пук! И земя. Аз тъй правих на един приятел едно Galaxy. Беше му щупил дисплея, викам, ай ще поръчаме от eBay дисплей. Ага. Не, всъщност то се оказа, че му е пукнато само отпред това стъклото. Да. И отзад дисплея е здрав. Само че се оказа, че на Galaxy едното е залепено за другото. Ага. Има конектор, обаче въпреки всичко са залепени. Викам, ай ще се опитам да го отлепя. Ага. И лека по лека, цък, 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 цък и накрая